Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми разговор днес е с професорът от Лондон, икономистът Димитър Иванов. Здравейте и добре дошли. Здравейте, госпожо Ризо. Аз ще ви помоля за един поглед отвън на това, което се случва и ще се случи с България, с оглед на всички важни европейски теми. Брекзит, изборите в Германия, речта на Макрон. Това, което ни заобикаля, как ще ни се отрази? В икономически и до някъде в политически план. В икономически и политически план на ситуацията, вместо да се разведрява, като че ли хоризонта става се помъглив и потъмнява. Преди малко слушах новините по BTV, видях пренията днес в парламента и в същото време гледах новините, които идваха от Германия, където буквално в отговор на нашите прения в парламента, председателя на Свободната партия на либералите, FDP в Германия, заяви по повод на очакването да се формира коалиция с партията на канцлера Меркел, че политиката не е математика и постовете не се раздават по математическа формула. Тоест, защо докато казвам... Докато Корнелия Нинова питаше, кажете, как сте се разпределили вътре? Да. Тоест, какво искам да кажа... От последното ни виждане и разговор пред зрителите на вашето предаване, един, бих казал, важен комплекс от неща се случиха в света и в Европа. Само преди месец светът, големите икономики отбелязаха 10 годишнината от началото на глобалната икономическа криза. За съжаление, у нас никой не се сети за тази 10 годишнина, за един анализ на уроците от тази криза, която българската икономика би следвала да я извлякла и за пътя, по който би следвало да вървим. Снощи в една голяма реч председателката на Federal Reserve на Федералната банка на Америка Джанет Елън постави отново фокуса около монетарната политика, инфлацията, лихвените проценти за Америка и за целия свят с много сериозно обръщане на вниманието върху несигурността, която се очертава в цялата световна икономика. В същото време наблюдаваме и бих тук цитирал един наш разговор, една фундаментална реч на британския премиер Тереза Мей, символична реч в неслучайно избран град в древна Флоренция, където тя каза нещо, което ние с вас още веднага след Брекзита, тук го казахме, че Англия не излиза от Европа, излиза от Европейския съюз и тя иска да бъде една от родоначалничките на една нова Европа. Снощи президента Макрон в също много важна политическа реч в голямата древна амфитеатрална зала в Сорбоната постави въпроса за това, че тази Европа вече не работи. Тази Европа вече не е ефективна. И изборите в Германия логично подчертаха това, което всички говорят. За съжаление, ние най-малко. Нали, че Европа е достигнала до един таван на своите възможности в този си вид. И всичко това, цялата тази политика на Европа, включително икономическата политика, 10 години политика на остерите, която се прилагаше, се отрази не само върху една Гърция, отрази се върху всички периферни икономики на еврозоната, отрази се върху България, отрази се върху всички страни. Днес еврозоната е натрупала един огромен дълг. Европейската централна банка държи заради свръх ултралибералната си експанзионистична политика да се опитва да спасява икономиките на другите страни, включително да изкупва лошите дългове на другите икономики, държи около 40% от целия дълг в Европа. При едни сравнително ниски лихвени проценти. Ако те се вдигнат, можете да си представите каква криза би настъпила в Европа. Каква? Твърде изключително голяма. По-голяма от това, което ние видяхме досега. И на фона на всичко това, защо казах, че хоризонтът пред България се очертава мъгляв? Да, аз точно да. Това ще ви дам, разбира се, възможност да се аргументирате, но вие говорите за спад на икономиките, особено за периферните икономики. Ние безспорно сме периферна икономика, но финансовия министър Горанов говори за прегряване на българската икономика, говори за изключителен икономически растеж. Борисов сега да... Борисов говори, че 100 милиарда лева брутен вътрешен продукт ще има до края на годината заради спряната контрабанда. Ние не сме ли някакъв
оазис, да го наречем? Има успехи в провежданата от правителството на Република България икономическа и социална политика. Ние видяхме вдигане на минималната работна заплата, повишаване на някои други социални помощи. Ръстът на брутния вътрешен продукт е сравнително добър, макар че там има други фактори, върху които бихме изглеждали твърде технически тук в това предаване, ако се спрем. Да не прекаляваме с тези неща. Безработицата в България намаля, но аз бих казал, че не съм видял контекстът, в който министър Горанов се е изказал по отношение на това прегряване. Бих казал, в никакъв случай прегряване няма. Напротив, може да изтиним. Защо? Защото първо, не споделям оптимизмът нито на премиера, нито на финансовия министър по отношение на това, че производственият потенциал на България може да се съобрази с потенцията, в която в момента реалната световна икономика дава. 3,6% ръст на брутния вътрешен продукт се дължи на редица фактори. Най-вече това е ръст, който е ръст на заеми, ръст на кредити. Той не е ръст, който идва от сериозни чуждестранни инвестиции. Ние отбелязваме спад на производителността на труда. Как отбелязваме? Извинявайте, че ви прекъсвам. Като икономист, отсъдете. От една страна се увеличава минималната работна заплата, нали, това настояват синдикатите, а от друга страна бизнесът е много против и твърди, че всъщност намалява производителността на труда, че административно се вдигат заплатите, че те плащали, казват бизнесмените, за труд, който всъщност не е уплътнен, за труд, който не е реализиран в такова качество. Тук има една игра, разбира се, между работодателите и синдикатите, и бих казал и работниците, и служителите в държавата, защото България иска, работодателите нормално искат ние да изглеждаме всяка фирма да бъде конкурентоспособна, както на местните, така и на чуждите пазари, така и в очите на чуждите инвеститори. Това е политическа игра. Но това, което искам да кажа и да продължа по отношение на въпроса за така нареченото загряване на българската икономика. Ние имахме загряване. Това беше по времето на втората половина на мандата на правителството на Симеон Сакскобургготски. Имаше загряване, имаше огромен бум на кредитите. Бум на търговията с... Но това съвпадаше с подобна линия в Европейския съюз. Точно така. Това беше една просто европейска тенденция. Това беше точно преди кризата. Това не беше иновативност българска някаква. Не беше никаква иновативност. Така, имаше си икономически бум в Европа. Беше добър икономически, сравнително добър икономически период. Сега, когато говорим за социални позитиви, аз днеска не случайно отгърнах интернет страницата на Националния статистически институт, ситуацията, бих казал, даже се влошава. Защо? Значит, по общия доход, средно на лице от домакинство, продължава да изостава спрямо общият разход на лице средно от домакинство. С почти 0,5%. Тоест хората продължават да разходват много повече. Много повече, казвам го по статистически данни, с 0,5%, отколкото те получават. И как става това? Да. Как живееш, ако ти харчиш повече, отколкото получаваш? И веднага ще ви отговоря и на този въпрос. Растежът на заемите на домакинствата изпреварва растежът на депозитите в българските, на депозитите на домакинствата в българските банки. Извинявайте, обаче аз слушах за някакви милиарди, които българина държи в банки. Значи, тези за милиарди, огромни суми, чудовищно. Толкова ли сме богати с тези милиарди? Вашата колегия журналистическа е малко виновна за начините, по който поднася тези данни. Ние цитираме... Да. Цитирате статистиката. Цитирате статистиката, ние, но тя е много проста сметката. 46,1 милиарда лева са вложенията на домакинствата. Да. Около 20 милиарда лева са взетите заеми. По най-банален, даже симплистичен начин, като ги извадите, остават около 26 милиарда лева на 7 милиона население.
И като ги разделите това по сметките, се получава, че болшинството хора в страната, около 80% хора от страната, ако утре ги уволнят от работа, те нямат даже и 2 месеца да живеят със своите собствени спестявания. Ситуацията е мрачна. Още един довод по повод така нареченото прегряване, аз го наричам изстудяване на икономиката. Да, безработицата е важен агрегиран показател, но безработицата има своите структурни флуктуации. Ако погледнем какво се случва в редица региони, така наречени тежки социално-икономическо отношение региони на България, Северо-Западна България, по Дунавската долина, надолу под Стара планина, Добруджа, населението изнемогва. Даже програмите, които бяха разработени с финансиране за подпомагане на тези бедни райони, не се реализират въобще. Тоест, като генерална цифра имаме подобряване на безработицата, но тук си мълчим, че това подобряване се дължи в определени региони. Включително, първо в определени региони, фокусирано в столиците, в основните метрополи. Морето, да, лятото. И да не забравяме, че потокът на тези, които си отиват, нали, той улеснява намаляването на безработицата, които си отиват от България. Казвате, че тази тенденция продължава да тази, отключи тази и тенденция силна. Продължава. Ние имаме годишно, аз съм се опитвал да изчислявам, някъде около 35-36 хиляди. На година? На година. Напускат страната. Тоест, за да все пак направим едно заключение на всичко това. Вижте какво се получава. България на 4 януари влиза в качеството си на председател на Европейския съюз на 4 януари. Това не е ли позитив, който можем да извадим? Това е невероятен позитив, който ние можем да използваме. Но Германия с Меркел, т.е. Германия, която е, бих казал, потенциалният мотор на реформи в Европа, до нова година вероятно ще бъде в политическа парализа. Неспособност да се формира коалиционно правителство. Не мислите, че Ямайка е готова вече? Върви се към коалиция от типа Ямайка, нали? За нашите зрители, съобразно цветовете на флага на страната Ямайка. Тоест между християн демократическия съюз на канцлера, либералите, Меркел, либералите и зелените. И зелените, да. Но има изключителни политически противоречия между тях. Тоест до тогава Меркел няма да може да се занимава с нищо в Европа, с никакви реформи. Вчера даже, когато Макрон постави основни проблеми пред Европейския съюз, Меркел не намери за нужно даже и да отговори. А той изчака дори разговорите и с партньорите, за да направи тогава речта си. Тоест, какво искам да кажа? Подготовката на решенията, които ще взема новото председателство, ще закъснее. България се намира и в още една изключителна позиция спрямо това председателство. Ще кажа нещо, което не е казвано. За съжаление, Европейският съюз и целият политически преход, който се случи в Европа, достигна до там, че бившите социалистически страни, цяла Централна и Източна Европа, в момента е на лице един тежък тренд на изоставане от Западна Европа. Тоест, след едно 28 години, ние вървим към едно политическо изстудяване в отношенията, и това се вижда, и към едно икономическо групово изоставане. И този въпрос за мен е най-фундаменталният, който можеше България да постави на една истинска сериозна дискусия относно целия подход на развитие на икономиките на Европейския съюз. Подход, който до сега беше базиран на доминацията на еврото, доминация на еврото, от която печелеше главно германската икономика, но доминация на еврото, която доведе до сложни, изключително сложни социални и политически противоречия в цяла Европа. Понеже сме към финала на нашия разговор, да разбирам ли, че това нашето председателство ще бъде трудно заради проблемите в Германия, заради това, че тепърва на практика ние не знаем каква ще бъде програмата за на канцлера Меркел. Да. Значи, не, тъй думата като... не е трудно. Трудно, да. Думата е дали ще можем да го експлоатираме в името на Европа, защото България може да се окаже, ако ние се подготвим добре, да бъдем едни от тези,
които да дадат тласък на реформите и в същото време да поставим въпроса и за нашето сериозно изоставане на най-бедна страна в Европа. Трябва ли да влезем в еврозоната? Не, че те много не искат, но така или иначе Юнкер все пак постави тази тема, макар че те вижте, не казаха няма да стане. Това е официално заявена позиция на българското правителство. Добра позиция, въпреки ли? Че тази позиция не е била дискутирана, нямаме обществен политически дебат, не е поставена на дискусия в Народното събрание. Политическата опозиция в страната, виждате, че абсолютно мълчи по този въпрос. Да, точно така. Никаква позиция на БСП няма по този въпрос, което е... Може би странно, мълчаливо съгласие. Странно и защо бих казал, може би даже, мълчаливо съгласие? Няма мълчаливо съгласие. Европа е разделена по този въпрос. Левите партии имат позиция по този въпрос. Каква е позицията, преобладаващо на левите партии? Преобладаващо позицията, че еврозоната не функционира както трябва. Включително самия президент Макрон, снощи го каза, и призова за реформи в еврозоната. Да, но е силно за еврото, силно за Европа. Силно за еврото, макар Европа, че неговите възгледи пак ни поставят в периферията, да не кажем на втора скорост. Силно за еврото и Европа, но вижте какво стана. Цялата политическа несигурност, която се роди в неделя вечер в Германия, се отрази върху еврото. От понеделник насам еврото се срива. Долу се срива. Тоест еврото не можа за всички тези години да се превърне в тази глобална мощна световна валута, която да доминира в света. И затова казвам, последно и съм го казвал и друг път, че България трябва да бъде много внимателна. Чувам и президент, и министър-председател да използват думите независимост на България. Ами каква независимост? Когато искаме да си дадем монетарната си независимост. Добре. А сега, по време на председателството, вероятно ще дойдете в България, нали? На всяка цена. Отново ще ви поканя, за да видим от ваша гледна точка как ние се възползваме от това огромно преимущество. Благодаря за сега. Аз ви благодаря.